Здравейте всички зрители! Аз съм Стефан и на урок как да боравите с HooperCam 3.4. Дано сега да я включа, защото нещо не работи от вчера. Сега, в момента, когато си го инсталирате, ми се появява това прозорче и натискате Later. И колкото разбрах на въпроса на Олинади, какъв формат за цял екран как се прави. Сега, в момента аз използвам ето това, защото аз записвам много игри. Ето даже съм си изтеглил God of War 2, но не знам ли ще ми тръгне. Сега скоро ще почне лига пак. Ще почна World of the Craft. Ще е до апдейтна и ще снимам и на нея. Както и сега новото клипче, сега където сега в момента ще се качи. Се коментира, се казва сам 2. И на CS ще правя също. И един съвет ще ви кажа сега, в момента ще качам ето тази CS WoW бета, която аз сега разработвам вече от 2 месеца, 3 и сега ще я кача и ще оставя някой друг да си я довърши. Аз вече я оставам, предавам се, защото много е работа и то му остават още 4-5 промени, ако вие решите да ги сложите. И сега го очаквайте скоро. Ще ви дам линк, когато го кача. Коментара на този линк, на този клип. Това беше мен, да съм помогна. Чао! Всъщност преди да свърша за звука, понякога ви дава само звук и само микрофон да имате. И когато си инсталирате драйверите там, когато сте ги имате инсталирани, трябва да дойдете тук, за да ги настроите. Това беше вече наистина от мен. Чао!